السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ये अल्लाह ताला का फजल और एहसान. То е благословието на Бога, че когато пътувам, Той дарява със своята помощ. Понякога притеснявам, че няколко джамати понякога правят такива програми, че те нямат опит и така правят програмите. Които не са програмите на джамата, те са програми с другите. И онези програми, които са с другите хора, то означава, че трябва да рекламираме за тази програма за другите. И за това има притеснение, че онези хора, които са против джамата, да не те самощават на тази програма. И така, че ако с някой друг начин тази програма не е хубава, и тогава другите хора, враговете, ще обвиняват. И човек така се притеснява. Но ние сме за това не можем да бъдем благодарени, че Бог показва своята помощ. И така Той показва тези неща, че човек се очудва. И Аллах, който направил договор с обещания Масия алейхиссалату вассалам, всеки ден ние ги гледаме, че те избъдват. Понякога гостите така приказват. И така те хвалят на програмата, че ние мислим. И организацията също мисли, че дали ние сме така правихме програмата, така организирахме тази програма, както нашите гости хвалят на нас. Това не е хвала за няколко думи, но така се личи, че нашите гости, които идват, техните чувства излизат от техните сърца и очите им и лицата им
показва, че какво те казват, наистина това е гласът на техните сърца. И гледайки тези неща, човек благодари на своя Бог, че Allah е скрил нашите слабости и тази програма успешно свърши. Предишните дни пътувах до Холандия и Германия. Германия е голям джамаат с благословите на Бога. Те са организирани и те имат връзки с всякакви хора. Медиите също гледа на тях и лъчва техните новини. Вестниците или другите медии, гледайки развитието на джамата, те също пишат неправилните неща за джамата. Или няколко политици, които са от Азия, само за хвалята си и да бъдат чути в света, те против джамата пишат и така говорят, но обикновено политиците от Германия и грамотните хора и хората на Германия, които имат връзка с джамата, те мислят добро за джамата и за това те гледат истинската картина на исляма. И това е един начин да разпространяване на името на съобщението на исляма чрез тези програми, които имахме в Германия от нашия джамаат, но в Холандия джамаат е малък и досега те не опитваха да правят такива програми, чрез които медиите да имат излъчват в цялата държава за новините на Ахмадия Ислам и така и членовете на парламента и грамотните хора и дипломатите. Те нямат такива връзки чрез за това, че те да познават с джамата и да мислят, че Ахмадия е представител на истинския ислям. Но Бог направил така, че един член на парламента, с който се познахме преди 2-3 години, и той се срещна в събранието на Холандия. Чрез него имахме програма в парламента на Холандия. Този член на парламента който е за работят за извъншните работи, той е чермен на тази комисия. Така те направиха в един хол на парламента, те приготвяха тази програма. И Амир Саб написал на мен, че така правихме програма и вие да идвате в нашата програма. Аз мислих, че може би ще бъдат няколко хора, защото хората не познават с джамата и хората няма да идват. И нашия джамаат също няма опит да правят такива програми, но с благословието на Бога, гледайки състоянието на джамата на Холанд, аз мисля, това беше много хубава програма. В това събрание хората дойдоха от парламента
от Испания, Ирландия, Кроатия, Монтенегро, Албания, Франс, Белгия и Германия, Филипин, Индия, Сайпрес. Също дойдоха там членовете на парламенти и посланиците също дойдоха в тази програма. Както ви казах, джамата на Германия те имат много хубави връзки с добрите хора, но те не можаха да правят такава програма. В нашите другите програми идват много големи хора, те хвалят на нашата работа и гледайки истинската картина на исляма, те така говорят с добрите думи, но няма такава програма и може би ще има, че Германия е много голяма държава и Холанд е много малка държава, но джамата на Холандия те взеха много хубава стъпка и те правиха връзки с медиите, с вестниците. Аз се надявам, че те ще продължават своята работа напред и тази работа, която те вършиха, няма да мислят, че тук ще свърши тяхната работа. Там, където беше в парламента то събрание, за 15-20 минути говорих за учението на исляма и за състоянието в света. Говорих за тези проблеми. Понякога, където чрез учението на исляма говоря чрез Корана, произнася реч, хората мислят и казват, че те получиха отговор на своите въпроси. Но тук в Холандия 3 или 4 членове на парламента, които бяха от различните партии, те казаха, че ние искаме да питам въпроси. И аз казах, че да, можете да питате. И така те питаха такива въпроси, които бяха същите отговори, които преди им дадох отговор. Може би те искаха аз да им казвам, че учението на исляма не е правилно, или така да говоря такива думи, чрез които те да обвиняват на исляма. И те чувстваха такива членове на парламента, които дойдоха от другите държави, така те също казаха, че един-двама, които така отнасяха с вас, това не беше правилно. Няколко германски членове, които бяха там, те също се ядосваха и те се самуваха, но ние нямаме разлика какво те правят. Ние не притесняваме как те отнасят. Може би те опитваха да се ядосвам, но това е благословието на Бога, че той е дарил на нас с търпението. Един от тях също е чувствал това и когато дойде за снимката с мен, той каза, че ако моите въпроси не бяха правилни, тогава аз се съжалявам за такива въпроси. И много дълга е историята на тази програма. Може би вие гледахте тази програма по МТА или четохте репорт за тази програма. Не можем. Сега не мога да казвам всичко за тази програма. Но гостите, които участваха в тази програма, които те действа учението на исляма по техните сърца. И понякога мислех, че отговор за този въпрос беше така по-хубав, но с благословите на Бога, че гостите, които слушаха тези отговори действаха на техните сърца
И те също казаха, че за тези въпроси бяха много хубави отговори. Това е работата на Бога, че Той, вземайки сърцата на хората, улеснява нашата работа. Ние сме слаби и нашите усилия не са така свършени. Тази програма, това също е от благословите на Бога. Иначе джамата на Холандия, ако ще каже, че те направиха тази програма със своите усилия или усилията на джамата, или един човек е опитвал да прави тази програма, то е неправилно. Аз мисля, всичките ще кажат, че не можем да мислим, че как стана тази програма. Как беше тази програма? Членовете на парламента, които направиха тази програма, те казаха на един Ахмади, че трябваше повече да излъчва тази програма чрез медиите, но ние мислихме, че това беше излъчвано много хубаво. Но те казаха, че повече трябваше да излъчва тази програма, че хората да се познават с истинското учение на исляма. Но те казаха, че ние очаквахме тази програма да ще бъде повече излъчвана. Те също казаха, че много парламенти, членовете на парламенти питаха на мен, че как вие направихте тази програма. Не само нашите, другите също казаха, че тази програма много беше трудно така да прави тази програма в парламента на Холандия. Този член на парламента казва, че тази програма, както участваха хора, така не се надявах. Много хора дойдоха и беше много успешна програма, че ще има много хубави резултати от тази програма, защото имама на джамат Ахмадия, той е дал отговори с много добър начин. И това е много важно за хората на Холандия, че те да гледат истинското лице на исляма. И това е първата стъпка с Халифатул Масих, че ние правихме тази програма и в бъдещето ще направим още много програми с него. И така и другите много уважаеми гости, те бяха благодарени, че им показахме истинското лице на исляма. И така и един член, който преди беше член на парламента, той след програмата се седи с мен и той каза, че вие показахте истинското исляма. И той каза, че вие трябва да идвате много пъти тук в Холандия, че страх за исляма да изчезва от сърцата на хората. Че вашия джамаат и вашите отговори и думи са много важни да отварят очите на хората. И така и един посланик на Испания дойде. Той каза, както имама на джамата за свободата на речта и за търпението, той е дал отговори на тези въпроси. Това бяха много хубави отговори и правилни. И така и през речта си той е говорил за свободата на речта и за търпението чрез учението на исляма. И те действаха тези неща по моето сърце, защото той каза, между религиите и за мира трябва да гледаме тези думи и
учения. И така и парламента на Испания, един член, той каза, че за човечеството и за мира и за свобода и Бог, който е създал на всичките хора, и слушайки неговото съобщение за обичта, много се радвах. Този свят, където гледаме войни и няма мир, слушайки това съобщение, ние трябва да бъдем благодарени, че всичките религии се единяват за тези неща и внимавайки с тези неща и да гледаме какви етници имаме помежду си и така да говорим за мира. И така от Монтенегро дойде един член на парламента, той каза, тази програма е много успешна програма за джамата. Това е голям успех, защото вие показахте истинското учение на исляма на най-високото място, давайки отговор на въпроси на членовете на Холандия, парламента на Холандия. Тези бяха много хубави отговори. Това показва, че имам на джамата говори с много добър начин и в нашето време ние се нуждаем от това учение. За правата на човечеството бяха две членове там. Тя каза, че това съобщение, което дадохте в парламента, нека да това пристигне до онези хора, които правят програми за своите държави. И от Крушия дойде също един член на парламента. Той каза, че глава на джамат Ахмадия той е показал с много добър начин учението на исляма и тези учения са много хубави за човечеството. Ако всичките хора ще изпълняват такива учения, тогава света ще стане, ще расте в света само мир. За свободата на речта, както той е дал отговор, това беше много хубаво. И за Холокост, който има се забранено да говорят в няколко държави, и халиф е дал много добър отговор. Въпреки че в Пакистан Ахмадите имат много проблеми и глава на Ахмадия джамат той не е обвинявал на властта на Пакистан, но той е дал отговор чрез учението на исляма и тези отговори бяха много хубави. Забраняването на тези пари, които дават на терористите и така и оръжията да ги ни дават. Затова той обясня с много добър начин. И от Швейцария също дойде един член на парламента. Той каза, че негови реч беше много добър. Като лидер на религията, той е дал много, показан им най-с добър начин за мира и за човечеството, за братството и за търпението, със свободата на речта. Той е дал, той показал тези неща с много хубав начин. И от извъншната работи един член каза, че свобода за речта, те казаха, че отговори бяха много добри. И за евреите той казах, че ние не можем да показваме едно нещо за назите. Имаме наказание за това. И от Албания, от столицата Трана дойде комисия за религията, той беше председател. Той каза, че не можах да мисля, че така ще
проповядва Джамаат Ахмадия с много добър начин. Имама на Джамаат Ахмадия с много добър начин е обяснил на учението на исляма. От университета на Амстердам един професор, който е професор за будизъм, ислам и за другите религии, той каза, че имама на Джамаат Ахмадия за учението за мира от исляма. Аз казвам, че тези програми, които ние правим за измежду религиите, Джамаат трябва да участва в такива програми, че ние да гледаме истинското лице на исляма чрез Джамаат Ахмадия. И така и другите програми, които бяха в Холандия, 4-5 дни различните вестници от радио и телевизиите дойдоха и взеха интервю от 30 минути, 40 минутите взеха интервю от мен, в който за мястото на обещания Масия алейхиссалату вассалам, неговото претендиране, учението на исляма, мира и за халиф, системата на халафът им казах. Вие ще четете и гледате тези неща, но чрез тези неща хората се запознаха с джамата с много добър начин. Както професор каза, че в грамотните хора в тази държава хората мислят и казват, че ако искате да се познаете с истинското учение на исляма, тогава ахмадите трябва да участват в нашите програми. Както ви казах за интервюте, първото интервю на 5 октомври беше за едно радио RTV. Те взеха, което беше излъчвано живо от нашата джамия. И в светата беше излъчвана тази програма живо. И един регионален телевизия същата дата дойде за интервю. И чрез тази телевизия също в повече от 2 милиона хората слушаха тази програма. Че той каза, че ние така сме важни тук, както при вас BBC има. 6 октомври национален вестник на Холандия, един журналист дойде и взе интервю. И този вестник те публикуват само 50,000, но в интернет много хора четат този вестник. На 7 октомври дойде един друг вестник, журналист, и 100,000 публикува този вестник. И така и дойде един друг журналист от друг вестник. И много хора четат този вестник. Чрез тези интервю излъчваха нашите програми с много добър начин. Както ви казах преди, че първи път в Холандия нашия джамаат е направил такива връзки с много широк начин за 3 национални вестници и 9 регионални вестници излъчваха програми и 9 вестници излъчваха своите новини в интернет. Повече от 3 милиона хора четат тези вестници. RTL, KPN, нетворк на телевизиите, национален радио. На 7 октомври 9 те излъчваха програма за 5 минути и чрез радио също излъчва това съобщение. И така и телевизия
той също е дал новина за 5 минути, в който те казаха за програма за парламента и в националния телевизия те излъчваха програми и новини. И те мислят, че повече от 5 милиона хора пристигна това съобщение. Колективно, ако ще гледаме чрез тези медии, в първия опит повече от 8 милиона хора пристигна съобщението на исляма. И там също поставихме основа на втората джамия в Холандия. Нека Аллах да прави така, че много бързо да построим тази джамия. Там има центрове за намаз, но като джамия много се нуждаеха за тази джамия, за програмата за поставяне основата на джамията. Дойдоха гости, камет от и съдиите, лекарите, архитектите и религиозните лидери също участваха в тази програма. И така и от Албания, Монтенегро, Кроатия, Свитзерленд и тези гости, които дойдоха за програма за парламента, те също участваха в тази програма също. Камет на този град каза, че слушайки вашите думи, това учение действа по нашето сърце за джамията и това съобщение, което вие дадохте. Чрез това съобщение ще расте мир в нашето общество и нека всеки да опитва да изпълнява това учение. Той каза, че чрез джамията това съобщение за мира ще разпространява. И така и един местник той каза, че има една политическа партия, лидер на този партия каза, че в бъдещето може би само вашия джамаат ще стане знак за мира в света. И така има едно радио за мусулманите. В същия ден, когато имахме програма за да поставим основата на джамия, и така те излъчваха програмата, в който те казаха за идването на обещания Масия алейхи вассалам. И за мен също те казаха, че той е халиф на обещания Масия алейхи вассалам, че той е дошъл в нашия град да постави основата на новата джамия. И те така също излъчваха моя реч. И така и в медиите излъчваха другите новини. И след това в Германия поставих основите за две джамии. Там дойдоха много грамотни хора и много бяха хубави програми. И хората се запознаха с много добър начин с хората. В Нордхорн от Холандия, пътувайки към Германия, поставихме основа на джамията. И там също един журналист взе интервю. И един мер Камет също дойде там. Той каза, че аз казах на моите приятели, че в тази неделя няма нужда да отивате в църквата, защото от каквото се нуждаехме, това слушахме от халиф. И така хора също казват. Нека Аллах да отваря техните сърца и те, мислейки учението на исляма, да приемат исляма. Една германска жена каза, че това беше много хубава програма. Не знаех нищо за исляма, но днес, както халиф на исляма каза, сега се познавам добре с исляма. И така един германец каза, че аз съм католик, но днес се познах с една много хубава религия, която е исляма. Той ни е казал за истината на исляма. Той каза, че мисля, че
основата на исляма е за братство, за обич и за мира. Най-хубаво беше това, че халиф каза, че ислям ни дава учението да помагаме на своите съседи. Една жена каза, че аз не вярвам в религията, нито не зная, че един халиф има в света. Но първи път, когато гледайки този халиф и слушах, тя каза, че днес мисля най-добро за исляма. И тази джамия е не само за мира, това ще служи за другите хора. И учих, че джамията е за мира. Учих за помагане на съседите. И всичките обвинения, които имах за исляма, изчезваха от моето сърце за исляма. Един човек каза, че след тази програма, друг човек каза, че ще вземем интервю от имама, но слушайки неговия реч, няма нужда за интервю от него, защото за всичките мисли, които имах или страх имах за исляма в моето сърце, получих отговор от речта на халифа. Една жена каза, че неговия съпруг също дойде, но когато казах на ела вътре и така, че поставяйки на мен, той отиде в парка, че той каза, че това е програмата за мусулманите. Тук ще има бомба и няма да влизам в програмата на мусулманите. Тя каза, че сега ще му кажа, че ти си изоставил най-хубавия ден от твоя живот и не си участвал в една много хубава програма. Има и такива хора. Една германка, тя дойде в тази програма, слушайки речта. Тя каза, че това е истина. Слушайки речта, тя казваше много пъти, тя е истина. И след речта тя каза, че първи път участвах в тази програма и вашата организация, гледайки, се учудвах, че всеки човек е много грамотен. Тези неща, които хора, които казват, че винаги ние да бъдем такиви, че ние да сме цивилизационни, не само за тези програми. Това трябва да стане, тези морали трябва да станат част от нашия живот. Тя каза, че ние нямаме такива морали, които вие учите тук. Онези неща, моралите, които искам да уча на своите деца в дома си, в училището, те ги учат обратното. И те мислят, че за името на свобода, който дават учението на децата, това е много хубаво. Местните хора също притесняват от такива учения. Затова ние трябва да показваме на нашите деца, че всичките неща, които те казват, това не е истината. Трябва да внимавайте с тях и винаги да гледате към учението на исляма. И така един друг гост каза, че идвайки тук, много се радвам, че християните, религията на християните сега е мъртва религия. Но тук има живот. Тук има истината. Както ви казах, там казах, че в Африка няма вода. И вие казахте, няма там вода за пиене. Една жена, седейки там, който седеше там, когато тя каза, когато тя разбрала, че джамаат опитва да има чиста вода в Африка, тя каза на своето 8 годишно дете, че трябва да винаги да използваш вода внимателно. И така там бяха съпруги с пората
те говориха с един Ахмади за булката. Той каза, че защо няма тук жени и защо те сядат отделно. Когато той слуши моя реч и така обясниха на него за булката, тогава тя каза, че това свобода, която има за жените в Европа, това не е истинската свобода. Те за това учение, което вие казахте, мисля, че това е най-хубавото учение за жените. И нашите гости също сега мислят за учението на исляма. Затова нашите жени, които имат комплекс за булка, и те да не притесняват от заболването, затова те винаги да бъдат твърди. Една жена дойде с съпруга си. Тя каза, че тази програма гледах всичко и харесвам всичките неща. Много исках да чувам за исляма. Днеска се познах, че ислямът е името на доброто. Тя каза, че харесва ми думите на имама, че ние заедно да живеем с мира и да помагаме един на друг. И тези неща действат по моето сърце. Нейният съпруг каза, аз също мислех, че вашия халиф какви неща ще изрече, но слушайки негови речи ще кажа, че съгласен съм с неговите всичките думи. Сега познавам, че разбирам, че джамиите са къщите на мира и хората да не притесняват от един на друг. Те също трябва да помагат един на друг. Той каза, че от днес нататък няма да имам страх в моето сърце за джамията. И така един друг приятел дойде. Той каза, че аз не вярвам в религията, но вашия халиф е говорил така, че той има търпение за всичките хора в света. И това показва, че ислямът е религия за търпението. Неговото съобщение беше, че ние да изоставим нашите кафги. Няма да отказвам това, че всичките неща, думите на халифа, ние се нуждаем от тези думи и учения. Една жена каза, че имама на джамата, ние се нуждаем от тези учения. Хората света нямат мир, но неговия реч е такъв, че който съедини на нас всичките религии. Не само мусулмани да слушат неговите думи, християните, евреите и другите хора също трябва да слушат на него. И тя каза, че и сега, който преди мислех за исляма, това изчезна от моето сърце, сега винаги ще мисля добро за исляма. Тук в вестниците, медиите също изръчваха новини. Един вестник е публикувал много дълга новина и каза, че ислямата каза, че имам каза, че той говори за свободата, за мира и за бъдете добри съседите. И много хора четат този вестник и Нордхон Джамия Масджид Садик. Телевизия също излъчва новина за 2 минути. Много милиони хора слушат, гледат и така излъчва във вестниците. 170 хиляди излъчва тези вестници и така и в другите вестници излъчваха новините. Преди също за тази програма излъчваха 2 новини и втората джамия за Нордхон в радиото също излъчва новина за тази джамия. Колективно, които бяха 2 джамии там, поставихме основите на тези джамии. Повече 400 хиляди пристигна тази новина чрез вестниците и пристигна до тях съобщението на исляма.
и освен това чрез ТВ и радио много милиони хора слушат и гледат. И първата клас от Джамия Ахмадия, учейки 7 години, се завършиха своето учение и така 16 мисионери станаха. Това беше конвокейшн там. През 2008 година започна Джамия Ахмадия в Бет Сабу в няколко стаи, но сега построиха много хубава сграда за Джамия Ахмадия. Там класови има, библиотека има и хостел и много хубава сграда тази. И програмата също беше много хубава. Нека Аллах да даде възможността на тези мисионери, че те с правилен начин да служат и бъдейки и да дадат жертва, да опитват да правят това. Обещания Масия каза, за нашия джамаат Аллах има много големи договори и обещания. Някой човек с материалните неща, те няма да и разума на човека и материалните неща няма да имаме успех чрез тези неща. Но Бог самия ще прави така, че всичките тези работи ще бъдат извършени. И така и той каза, аз зная, че Аллах е направил тази система и с неговите благослови ще расте този джамаат. Истина е това, че докато Аллах не желае, никой народ няма развитие, нито ще расте. Но когато Аллах иска за някой, тогава той става като едно семе, че преди времето човек не може да мисли за едно семе как ще расте. И така и за този народ хората мислят, че няма да стане от тях нищо. Както семе не знае, че дали ще има дърво от това. И така и обещания Масия каза, че хората не познават с развитие на този народ, който е като семе. Затова когато Аллах иска да прави нещо, тогава тази работа започва. И това е договор, обещанието на Бога с обещания Масия алейхи салату вассалам, че иншаллах това джамаат ще расте и има развитие в света. И ние гледаме, че Аллах прави така с джамаата. Всичките неща, които избъдват сега, както ви разказах, това цялата е работата на Бога. Това не е работата на една организация или няколко хора, които те получиха този успех, но мислейки съдбата на Бога, каквото ние може да усилим, да правим, да работим, че ние да ставим част от това и да получим благословите на Бога, нека Аллах да ни даде възможността за това. Амин. След петичната молитва ще има едно джаназе, който е Мирза Азхар Ахмад Сахиб, който беше син на втория халифа Муслим Мауд разияллаху анху. 14 октомври 2015 година той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той от него синовете на Муслим Мауд разияллаху анху беше той последният син, който беше жив, и той почина. И така всичките синове на Муслим Мауд разияллаху анху починаха. И след това има трето потомство, четвърто и пето. Нека всички да бъдат свързани с религията. Той се ражда от Уме Насир. Началното учението е взел от Кадиян. И след това той влиза в Джамия Ахмадия в Пакистан.
и учил там в Пакистан. Завършайки Джамия Ахмадия, той е работил в една година в Техрик Джадид. 21 октомври 1961 година той стана началник на за парите, система за парите. Втория халиф каза, че искам, че моят един син трябва да работи за тази система. Може би за това той е служил целия живот там в офиса на Хазана. И 1992 година той свърши тази работа. Също работи в Фуркан баталион. Той имаше много хубава връзка с халифа. Той беше моя войчо, но много ваяваше на мен. През 1903 година той беше между хората. Когато гледах на него, той махна ръка с много обич и той с много преданност и помагаше на бедните. Нека Аллах да благослови на него и прости на неговите грехове. 1956 година той се ожени с Кесра Ханам Сахиба, който е дъщеря на Сайед Ханим Сахиб. Той имаше двама синови и две дъщери. Едната дъщеря се омъжи с един мисионер и другата дъщеря се ожени с един доктор, който е тук в Лондон. Едно много важно нещо от историята, че втория халиф, когато прави сватба, изрече реч и той каза, че моя син Азар Ахмад, който хан Саид Ахмад хан с неговата дъщеря Кесра Ханам, че тя също нашата роднина от две начина, но чрез този никах тя има трета връзка с нас. Тя е внучка на Карнал Осаф Али Хан Сахиб. Карнал Осаф Али Хан Сахиб е роднина на Наваб Мохамед Али Хан Сахиб. И в времето на първия халиф, неговия син също взе има сватва с другата дъщеря. Друго, че Аллах ми е дал откровил Хан Мохамед Хан Сахиб Капурталви. Тя е внучка на Абдул Маджид Хан Сахиб и той беше последовател на обещания Масия алейхи вассалам, че Хазур каза, че нашия джамаат не помни историята на нашия джамаат. Може би другите хора не помнят така историята. Вижте на християните как те помнят своята история и мусулманите как показват на последователи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и пишат книги. Но нашия джамаат, който сега има много развитие в учението, но те нямат такава връзка с историята. Затова ви казвам, че да помнете винаги за историята на своето семейство и който има последователи на обещания Масия алейхи салам, да пишете за тях, че той беше Хан Мохамед Хан Сахиб, беше последовател на обещания Масия алейхи салам. Той много обичаше на него. Когато той почина 1904 година, втория ден обещания Масия алейхи салам за сутринна молитва и каза, че Аллах казал на мен, че от Ахле Байт е починал някой. Той каза, всичките Ахле Байт са добри. За кое говорите вие? Това обещания Масия каза, Хан Мохамед Хан Сахиб Капурталви, той почина и това откровение за него, че в откровението Аллах каза, че той е от неговото семейство. И за така има откровение за него, че с добър начин ще отнасям с неговите деца.
когато той почина. И Allah така казва на обещания Масих алейхиссалату вассалам, че някой човек починал, че в духовството той беше от семейството на обещания Масих алейхиссалату вассалам при Allah. И той има такава връзка, че той е от семейството на обещания Масих алейхиссалату вассалам стана. И за това историята, двойността в историята, неговата жена почина преди няколко години. Тогава също разказах. Нека Аллах да прощава на него и да увеличава неговото място в рая. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.